Hello, big brother. День 17. 14 часа. За квартиранти заучават въпросника за седмичната си мисия. Разбира се, започват от най-пикантното. Зависите, вижте ли смисъл, искам да го кажа. Има още да е, зависи от ситуацията. Аз имам познат на мен, който е да те докосва по някаква ерогенна зона. А на другия ден да не е вече ерогенна зона. Да се е пак някаква срещна подарена зона. Не, аз се противна винаги да ме ерогенна зона. Аз написах гърчите, корема, бедрата. Аз знам, че това е ерогенна зона. Не да кажем, че всеки път, ако ме пипнат по гърдите, всеки път ще ми ерогенна зона и се възможно. Може някой да пипне, запишем. Аз съм писала гърдите, корема и бедрата. Навсякъде. Тя слуша, като спи в градината, за какво стана въпрос? В градината, да. Не помниш ли как беше доктор? Какво писала? Може да. Прибържете ерогенната зона е ясна. Има една много сладка карикатура, жената, нали, така, нали, мозъка и така чертички. Да, и те са целите. И целите. При мъжа, така са всичките точки и чертички водят така. Не, защо бе? Аз ще съм казал за сигурност, но... Не е точно това. Ще глобам се, така е шегичката за смъжете, че при живата не сте навсяко. Ще ви врата съм казал за сигурност. Това е киргенната зона. Не. Ще ви врата съм казал за сигурност. Е, друга? Е, друга не съм казал. Аз си много лесен. Не, не. Това си бе се събличам. Ти зърната ми си познал. Хубаво, че ми бъде това. Ужас. Ей, Мел, тук малки си цици, вземи трой. Това е малко. Черна не беше. Тя не е черна. Да. Нищо не е видяла. На масата сме. Но не мел. Как може на блудника да е черна катарец? Да, да, да. Аз с масата, моля ви се. От косъм до черен, косъм има разлика. И 15 секунди. Какво мислите, че аз писах дупка? Не са го са съвпора, че къде е това? Къде е? Ох, 15 часа. Здравко и Силвия се наслаждават на следобедна дрямка. А може би и още нещо. Ох, тупо ми е. Не, пише колко пъти правите, колко често правите секс. Аз написах напоследък все по-рядко. И аз така писах. Аз писах... Мастурбирате ли напоследък все по-често? Те двата въпроса просто са свързани. Да. Смел, къде отиваш без гащи? Схождам съм тия в мъжката спалня да проверя колко често правя секс. Мел, говори ли си? С мъжката спалня никакъв секс няма да направиш. Доктора спи. Доктора Блазема. Ей, Мел, говори ли си отдолу? Груша, да, да изводим салата, бърз. Айде, бе! Ей! Нормално ли сте, бе? Не, не сме. Така ли? И аз станах кога ще излязах, защото ще се мислиха, че спомня. Трябваше да участвам на къде. Аз съм стана удобно съм аз. Не, ще къде ми отбина. Целуваха ли се? Много грубо ще. Еми, кажи де си, а ти изплю на половина така, а почитай си ги тяхли нещо, правиха под Юрган. Правили нещо Александър с Здравко. Сега само спяха. Как ги видяхме, да, спяха. Ама аз за какво си мислиш, че се махнах? А те ако спяха, имаше да се махне. А тя, да, ама аз мислях, че си лафат нещо и ти... Е, кой си лафат? Виж аз как съм по сутия и ми излязах оттам. После разкажа го ти си.
Здравко може да разкаже. Ще разкаже. Знаеш ли, бе, няма. Какво да разкаже, ако някой откъде да знам, аз съм била под юрган с тях точно какво се прави. Ако някой се чуе, ще нещо такова. Не, има и ти ги се чуе. Бъдете здравко. Бъдете здравко, мушка в момента. Не дай да ходиш там. Вие, чакай сега, влизна ли в женската спалня? Да. И какво видя? Здравко и Силвия. Здравко спеше нищо. Здравко и Силвия, ти как казва, че спът? А не са старите децата. Не, праскаха. Децата ли? Еми, аз като издавам. Не знам, но не ли е излезла възмутена от стаята? Абе, Пебълс, не си ми излязла възмутена, бе, момиче. Просто ги остави да се свърши. Защото не ми е удобно, когато мъж и жена са в едно легло, за да се седнат на легло. Аз така виждаш и точно. Разбираш ли какво ти може да го разбереш това нещо? Това е от коректност, етика. В крайна сметка, защо да седа аз там, просто ловя, че те са двамата на едно легло. Какво да правят? Но той е, че и защо да кажа, че съм била възмутена? Ти използваш такива изрази за мен. Как се позволяваш изобщо да определяш, че съм възмутена? Ами така съм разбрала, така аз ти казвам, че се сбърка. Добре, може да кажа, че това е. И ми извинявам, но то по-по-по. Ами какво не се извиняваш? Ами какво не се извиняваш? 15:40. Здравко се пробуди и сега дължи обяснение. Не, не ли, пресъни, не ми слуш повече. Освен това ние мел за малко да я хванем. Аз го видях, че си легнал. Въобще не се притесних, смисъл, какъв е проблема. Легнал си и спи там. В смисъл, защо трябва да има проблем? Да. Това, че момче и момиче, които се харесват, са си легнали заедно в едно легло. Ние не казваме, че да, има и проблем. Да, коментираме. Добре, може съвсем... Защото това беше много, и е някаква нова клюка в къщата. Може без да се съвокуплят, просто да правят така наречения петинг. Да се петка. Не, петинг е такова. Попитваме с език. Пипинг. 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 Штерка. Хайде да се опознаваме. Опознай другарчето си. С колко мъже спава? Не вече. Двама. Абе кажи ли? Казвам. Защото трима умряха ли? А не бяха пет. Хайде пет и Силвия, Александра, малката и кой беше пет още? И Маргото. Те са петилетки. И Маргото пет? Не бе, ти, Силвия, Александра и Маргото. Да, по пет сте. Повече. Маргото на колко години? На 38, но това нищо не означава. Пак, какво означава? Аз съм имала 7 годишна връзка, сериозна. Без изневерявам. И аз. Така, обаче, после, ако знаеш какво стана, като излезнах от тази връзка. Още по-часа ще излезе известен, брат. Ще има бот-бот, всеки ден. Аз предполагам, че всеки тук е един от мъжете най-вече. Ще си качи много бройката. Даже съм сигурен, че в неговите очи циците ти станаха малко по-големи. Нали? След този и такова. Тук виж, ако кажеш още някои така хубави неща, ще станат. Това е ти бомбастик. А ти каза 80, нали? За кое? За жените циците спал. 40 плюс 40. Ама това е много точна бройка са получава. Не, не, не. Приблизително. Приблизително, много ясно. Плюс минус 80. Грош ти какво написава? Ти не знаеш. 7 казах. Ти си бил много пъти пиян и не си спомниш, нали? А у нас 140 евровата за 3 ли я броиш? Не, не я броя. 140 килограма, брат. Има ли я така, да? Да. Ти не знаеш, бе, той ще разкажи историята. Пред 7 човека. Които са викали, дай. Сериозно ли бе? Сериозно ли? Ба, тя Венка си гледаше така най-с интерес. Тя почака си ми е такова, да? Венка си гледаше с интерес, преше. Съсето не знаеше за какво става въпрос, беше се така през цялото време. Ма, разкажи как стана... Това да не е била жена му, бе. Разкажи как е станал цялото такова, бе, бъд. От самото начало, къде е нови това да била? Ние на нея не е било проблем да спим с много мъже, така ли? В Пловдив. Ма тя не е спала с много мъже, тя пред много хора го е направила. Да, ние е било проблем да спи пред много хора, да се чука. Стига се чуе в тази ганове, не. Аре, братче, разкажи. Добре, ти можеш да разкажеш без имена. А ти помниш на кръстото ти имената? Само на неко. На неко. Ти я ползват за запомнеш. Да, ма те не са истински. Те не са истински. Не са истински имената, да. Е, пати. Ти къде си ги намерил? Поръчал си ги по телефон. В клуб, да. Абе, от князя. Аз по телефон не си поръчвам, отиваме там и гледаме на место и да ти. Даже този това си пазарища, ако искаш. Ма това по 10 лет. И колко е сеанса?
Еми, зависи. 50 лева за час, 30 за половин. Има от 40 до 60. Колкото е по-добела, по-ефтина, нали? Е, зависи някой, арабите си умно е обратно. Не стоят с целите. 0 часа и 50 минути. Найден и Зара най-накрая пристъпват към действие. Добре ли се чувстваш? Не, не, ще падна. Добре, чекай. Бая се задържаха. По начина по се. Не, не искам. Някакви гузни. Некви какви? Някакви гузни такива. 100 часа да стоим. Ще смяча. Да не можем да се погледнем. Добре, ама... Ама? Ако ми дадеш да изложа, че си ми прибил свечоци. И после ще признаме, че не е истина. Да бе, нали точно това е идеята? Ми добре тогава, ще поизложим малко. Нека ки е яд, какво? Е, що път трябва съм ти правя свирчоци? Аз никога няма че направя свирка. Ми, добре. Нали щехме да изложим за ти. Имам предвид, че при това положение... Какво печеля аз, ако ти направя свирка? Добре, аз съм ти направиш пакличка, пример. Искаш? Добре, вратари смисли, че ще се яде направо. Добре. Според мен всичко си е химия. Или има привличане, или няма. То веднага ли се усеща или може и по-натам? А, какво ще кажеш? Не знам, поне с хората, с които съм била, се усетила веднага. Е, жалко. Значи съм прецъкан. Сега с Зара лежиме и тяйка... Искате да отивам джакузито? Как? От тук само се взимам хавликата, фърлям всичко. Тяйка, аз ще им се оправям. Отивам без да го пробвам. Направо се меташ. Мазна, мръсна, миризлива. Защо не си падаш по мене, бати? И не знам, евентуално има някой друг човек, за който си мисля. Сега разбирам. Доктор, беше там. Това е било по-бързо за момент, че била това. Ти обаче сигурно така... практикуваш доста добър секс. Що си мислиш така? И... да, струва ми се, че... се стараеш и си доста неуморима, в смисъл. И ненаситна. Какво ще кажеш? Има ли нещо такова? Абе, въобще... обичаш да се припомпваш. Добре, виж сега, аз съм 19 човече. И какво е това? Имам нужда от секс, не го крия. То е абсолютно нормално. Да, е много ясно. Това няма спор. Но... просто си те представям като някаква дивачка, да видиш. Може и правилно да си я представиш. Сигурен съм, че си доста добра и... да я знам, готино е. Я кажи, коя е на мел ерогенната зона? Цяло. Бре. Давко, най-много ще научи. А за тази пък... овеца на езика пък ти неща се представям, просто не мога да се представиш. Сигурно е доста готино да... примерно... да си пускаш езици с женка, която има овица на език. В смисъл, с така готина женка, която има овица на език. Е така да си пускаш езици и разбира се това, което казах за свирчоците, наистина си го представям. Всъщност, целувала съм се с момиче, което има овица на езика. Само, че не и преди аз да имам овица. Разбираш ли? Да. Всъщност и аз и тя имам. Първият човек, с който се целунах,
когато имах обица. Той не забеляза, че имам обица, ми само каза, о, какво ти гладичко, гладичко езично. И на мен ми става супер смешно. Еми, нищо, аз се надявам, че някой ден ще им късмета да си пусне езика така с момиче, което има обица на език. Това е много. Да, ама защо до сега съм попадал. Не е баш така. Позолваш за баса. Кво? Позолваш и за баса. За кой бас? Че ще праснеш някоя Big Brother. Не съм правил бас. Просто приятелите ме накараха да обеща и аз нямаше къде да ходя. Те ме накараха. Аз не съм се пъщал на бас и нещо подобно. Разбираш? Те си идиоти, така и казаха, копеле, ако искаме да ти видим как практикуваш секс по телевизията, обещание, така и това беше, разбираш. И аз какво да кажа, всички се бяха събрали и ми дуднаха ребати. Аз казах и момчета, добре, ще направя каквото мога. Те казаха, само ако не го направиш, като идеш, ще те спукам от боя, така. Не съм се направил на газар да кажа, копе са, като отида вътре, така. Ще ги спомням всичките и такова. Ще ме гледате по телевизията така. След като изгледам, какво ще кажа? Кога нещо са, приемно сме си пускали езици, нещо това на бани, с хирчоца, а? Ма не, ние ако го кажем, и няма да ни повярват. И затова така излизаме, мълчим. Всички ще ни гледат супер странно. А, добре, искаш ли да направим нещо? Примерно излизаме и се държиме за ръка, е такова. После сядаме на диванчето, така и се глушваме, разбираш. А, какво ще кажеш? Такова и примерно си говорим на Мило. Така, Мило, не ти ли се спи вече? Чакай, добре, тъмно е. Даже ако искаш, може за по-така истинско да си пусне малко езици пред тях. Какво ще кажеш? Не искаш ли? Добре, аз по принцип доста обичам да си пускам езици, но ти що не искаш? За какво мога да направя ти? Пускай си! Е, сам ли? Педераска така. И това е как беше? И какво? Свирчоци? А? Боцкахте ли? Чай с паталона. Дръвко! Нищо. И то си закупчава пътя. Си обърнал, бе. Абе ти съвсем си такова нещо, а? А виж го как ходи леко разкрачен. Кой кого е... Не се знае. Аз само си представам как се наговори. И сега човек излизаме така, ти вървиш пред мене и нищо не кажеш, аз за тебе така излизам и леко се оправям. Представам си как се наговори. А тя си бършиш устата, да. Ти ще вечеряш ли нещо ми? Ти ще вечеряш ли нещо, скъпа? Главна ли си, Мило? Да, Мило. Мисля, че трябва да ми приготвиш нещо, защото съм много изморена, Мило. Добре, Мило. Добре, Мило, а после ще поемеш ли пак кожния микрофон? Зара е влизнала с шумигата. Ето на това момиче. Влизнала и е шушумигата. Ето на това момиче, което е до нея. Близнала е. Един час и 20 минути. Паралелно с тренировките по мисията, Найден научава пикантни подробности от сексуалното минало на Мел и Зара. Не знам, не си не гледа. Но са доста, не ли?
Не знам, какво си мислиш по доста. Не кажи ли, 3, 5, 7, 10? Повече от 10. Не, не си повече от 10. Добре, даме, пише 7. По средата. 4. 4. Не, не. А сколко? Е, добре, не кажи, но съм... Не знам, някъде към 8 да е по-скоро. А сколко от тях са си мушкали пръщчета? Ам, не мисля, че съм си мушкала пръщчета с девойка. Не си ли? Аре, кажи ли са? Знаеш за какво те питам? Не, това с целувките е много вносително. Да. Защото жените го възприемат с едно събрало. Не, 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 също е глупости. Аз говоря за... Пускане на езици, нали се сещаш? Да, това ти обяснява тя, че дали пускането на езици... Добре, тогава с колко сте си? Да, аз съм пълни въздух първо. С пръщите? Е? Не знам, не мисля, че съм бъркала с двойка с пръщите. А какво сте правили? Близвали ли сте си ги? Радиолог се провели с мен, този път е истина. Кажи, с колко тогава момичета сте си ги близвали? Мисля, трябва да отидеш да вземеш лампата първо. Да. Що? Не, не знам, девойките това нещо не го възприемат по този начин, по който го възприемат. Добре, с колко сте си ги близвали? Не знам. Значи все пак сте си ги близвали с някои, не така ли? Не знам. Ареса? Не се искаме. Да не говорим с недомовки. Е. Що? Аре, кажи ли? Е? Нямам проблем, че мъжът трябва да се нека хора на различен начин. Е, не, не. Също това са лъпките и така. Обаче, наистина, може да имаш някакво привличане към жена, според мен. Да, можеш привличане към жена, но няма да имам мислен път. Аз два пъти. Ти си ги близнахте, нали? Пълно път да ще бъде към тя. Маска беше много готина. Тогава всички мъже супер много ни дразнаха наистина. Защото бяха неща, типа не отиваш на някой купон, всеки ти се натиска, дава ти визитки, предлага ти пари. Мел все пак не отговори на въпроса. Е? Приличаме към жена съм... Този не съм път. И сте си ги близвали, нали? О, Мел! Нали? Е? Да, сигурно сме си ги близвали, да. Е, това иска да научи. Значи сте си ги близвали. Толкова беше трудно да го кажеш. Близвали сте си ги, това е. Зара е близнала шушумигата. Ето на това момиче. Близнала и е шушумигата. Ето на това момиче, което е до нея. Е. Близнала и е. Близнала е. Що си изчерви? Добре, мацката е як. Според мен не е як. Я бе да и аз. Айде, па ти запали се, зе. Ти е просто приятел. Приятелки си. Да, и сексуални партньорки си. Не, че не е българ. Яка е. Не е як. Мене не меки пица. Резултатите до момента са: срещу Анеля гласуваха 35,44% от хората, срещу Стойка 26,83%, срещу Силови 18,4%, срещу Мел 19,33%. Гласуването продължава до понеделник. Добре ли е така? Сигурен ли си? Да ти напиша още едно. Thank you.
watching you, boy. Big brother's on the moon.